Запишете 2,75 като обикновена дроп. След като направите няколко упражнения, ще се научите да се справяте с такива задачи много лесно. Сега, нека проследим действията и да разберем логиката за всичко това. Ако трябва да изпишем всичко, да напишем числото 2, което всъщност представлява 2 единици, след това, нека го напиша така, след това имаме 7 и това число ще изпиша в различен цвят. Всъщност имаме числото 7, което се намира едно място вдясно от десетичната запетая. Числото е на мястото на десетите. Това означава десетите и това буквално представлява 7 върху 10. И накрая имаме числото 5, което е на мястото на стотните. И то представлява 5 делено на 100. И така, сега искам да запиша това като обикновена дроб или като смесено число. Трябва всъщност да обединя тези изписаните дроби. А за да събера двете дроби е необходимо да имам общ знаменател. За да намерим общ знаменател, трябва да открием най-малкото общо кратно на 110. И това е числото 100. 100 се дели както на 100, така и на 10. Така, нека от 10 получим 100. Това можем да направим като го умножим по 10. Така че когато умножим нещо по 10, добавяме една нула зад него. Но не можем просто да направим това с знаменателя. Трябва да го направим и с числителя. Така че умножаваме знаменателя по 10. Но нека умножим и числителя по 10. 7 по 10 е равно на 70. Или 70 делено на 100. Това е също нещо като 70 всъщност. Сега вече можем да съберем двете дроби. Колко е 70 плюс 5? Е, това е равно на 75. Знаменателят е 100. Така, и вече можем да запишем числото като 2 и 75 стотни. В последния видео урок видяхме, че това число се чете като 2,75 стотни, но все още числото не е изписано като напълно обикновена дроб, тъй като 75 и 100 имат общо кратно. Най-голямото число, което се помества и в двете, ако сте запознати с понятието четвърт, е 25. Вижте, 3 четвърти това са 0,75, 4 четвърти е 100. Така че нека разделим и двете числа на 25. 75 делено на 25 е равно на 3, а 100 делено на 25 е 4. И така, изписваме числото най-накрая като 2 и 3 четвърти, което вече е обикновено смесено число. След като се поупражнявате малко и работите с много числа от този тип, ще свикнете и ще ги различавате лесно. Щом видите 2,75, веднага ще разберете, че това е същото като 2,75 стотни, както и 2 и 3 четвърти.